Капитален ремонт двигатели ЯМС 236, 238, 240. Технологичният процес по ремонта изисква пълно разглобяване на двигателя. Изработва се дефектовъчен лист на дефектирали части и механизми. Дефектовъчна карта за колянов вал, разпределителен вал, биели, измерване долна и горна глава, привод вентилатор, привод ГНП, водна помпа, предвигател ЯМС 240 и привод спомагателни агрегати. Хидромуфа, включваща перката на вентилатора и други. Задължителна проверка, настройка или ремонт ГНП. Задължителен ремонт дюзи. Основен ремонт глави, смяна водач и клапани, пасване клапани, нови към клапани гнезда, смяна кубилици с нови, шлайф глави. Задължителна смяна ризи, ботала, ботални болтови сегменти. Така се гарантира, че двигателите са 100% обновени. Правилната експлоатация гарантира дълъг живот на машините.